Ай сега, остай ти БМВ, я покажи фиша. Виж какво става, гледай. Какво пише сега, дали се чете? Велосипед си карал. Да. Аз колио ли карам ли? Той сега велосипед ли? Това колио ли? Ми правят тараш, номерата скараха, БМВ-та чупяха. Ко правиха? Аз наркотици ли имам? Ко правиха тараш? Велосипед. Гледай, номерата скараха за БМВ-то, хит петицата. Знаеш колко пари струва? 100 бона. Имаш толкова пари? Нямаш, нали? Гледай, виж колко пишеха. Велосипед, гледай, виж. пътна полиция. Виж, гледай, полицията от 4-та рейно. Колегите. Велосипед. Да, ми правиха тараш за наркотиците. Гледай, БМВ-то, джанти виж. Гледай, на улици джанти. Хубаво вършат си работа хората, нали? Как е? Аз тук карам, гледаш ли моето БМВ, утре наркотици ли му е? Няма нищо утре. Да ми правят тараш няма нищо. Кой ще ми правят? Ай, прати много поздрав. Много поздрав за моето БМВ-то, да знаеш.